Днес дойдохме при фирмата, семейния бизнес на семейство Таневи, защото те имат много добра репутация. Освен това имат традиции в отглеждането на зеленчуците, а също така са отворени към иновациите в земеделието, което на нас е много важно, за да можем да предложим и да видим резултатите от предлагането на суперабсорбента Тералет миналата година. Те започнаха с засаждане, пак така машинно засаждане, само с натопяване на кореновата система с оглед на идеалното прихващане. Това даде добри резултати, но това е един резултат, който изисква повтаряне ежегодно на технологията. Тази технология се извършва с машината, която видяхте. Производство на първа нова загора. Значи тя комбинира поставянето на растенията в земята, претъпкването им, наливането на вода в кореновата система, което гарантира един много висок процент на прихващане. Самата машина представлява едни дискове, на които са наредени щипки, които се въртят с зависимост от зададеното разстояние между растенията. Преди тези дискове има рауници, които отварят бръздичката. Растенията се поставят в тази бръздичка, в този момент се налива водата и след това минават претъпкащи колела и притискат почвата. Тази година вкарахме един нов елемент в технологията, поставянето на Тералет в редовете с пипера. По-добре е, че се постига по-висока производителност. Не е необходимо на местото да се правят канали, да се пуска вода. Водата я пускаме чак след 2 седмици. Миналата година го ползвахме същия продукт, но в друг вариант с правене на разтвори и топене на корените. Ефектът миналата година беше много добър, затова го ползваме тази година в още по-усъвършенстван вариант. Когато е на големи площи, не можем да реагираме бързо на нуждата от поливка, както е примерно в едно дворно стопанство. И в това отношение се надявам, че Тералета ще помогне много. Ще държи необходимата влага между две поливки. В доброто си впечатление от препарата Тералет, те го слагат вече в сухо състояние и техният принос е, че подобриха технологията, която ние сме им предложили. Значи, слагайки микрогранулаторните кутийки за дозираното влагане на Тералет в почвата, те са направили подобрение по самата машина върху тая технология с наблюдение, изправене на маркучите, което свежда дозата до около 800 грама на декар, което има значение пък и за икономиката на използване на продукта и мотивацията на големите зеленчукопроизводители. С Тералет е насаден целият този масив, който виждате отдясно, а този е без Тералет. Видимата разлика, поне за този етап от развитието, по-свеж, по-добре се е прихванал, докато този е малко по-завяхнал. Тук имаме също големи клиенти в този регион, Ямболско, Хасковско. Това са фирми, едри производители и искам да кажа, че ние имаме специално отношение като фирма към членовете на Асоциацията на пиперопроизводителите, въобще на зеленчукопроизводителите, даваме им преференциални цени на тях. В Северна България също много се работи с Тералет. Там, където има големи масиви от зеленчукопроизводство, вече той твърдо навлезе. Освен това, дребните частни производители и хора, които са далеч по места от тяхната нива, от техния терен, който обработват, те също с оглед на това, че не са постоянно присъстващи и не могат да поливат често. Така че ние си имаме потребители и при едрия, и при дребния бизнес в растениевъдството. Въпреки че климатичните условия в България вече стават почти
невъзможни за прогнозиране. Именно това е, че TeraWet е винаги насреща, даже при обилни валежи, не нарушава аерацията в почвата, а пък при липса на валежи достатъчно е задържал водата, за да отдава дозирано на кореновата система. Опита на семейство Таневи в наблюдаване на културата по време на нейното развитие достатъчно ни мотивира, за да можем тук. Ние сме сигурни, че ще се получат добрите резултати. Мога да кажа, че най-добрата реклама е резултата от употребата на TeraWet. Тези зеленчукопроизводители, които са купуват повторно, отново всяка година. Покрай тях видимите резултати са съседните, да кажем, на тях зеленчукопроизводители и те стават наша потенциална и вече реална ниша за продажба на TeraWet и ние сме доволни от начина на разпространението му и от разнообразните технологии, където резултата така е стабилно добър. Тоест препарата няма да ни изложи в това, ние сме убедени.